Здравейте хора, пак сме тук и сега ще ви покажа малко как се прави димка. Ето, както в миналия клип ви казах, удържете от това малко така от пластмасово, малко разкършиха му след 2 часа. И сега ще продължим клипа. И сега идва трудната част. Не е чак толкова трудно. Малко трябва да делим това. Памукът. Трябва ни памук. Аз казах нали епизод. Ако някой е гледал, сега трябва да го да сложим на далече. Знаете, че се чува такъв шум, съм вкъщи малко тъпо стана, защото стаята не мога да сложа телефона никъде. Това е хипер ужасно и трябва да съм кола. На мънички ги сложете, ама да са близко. Ето, сега ми трябва тези части. Разпръснете ги по памука. Не, ако сте пропуснали някъде и няма къде да сложите, например, тези части, сложете памук там. Например, сега аз тук няма. И ще сложа памук малко. Ще сложа малко памук. И ето сега тук ще сложа. После завиването става трудно, защото там той казва в края, ама колко в край? И аз не знам. Ако искате другия клип ще запаля бомбата, но не знам. Ако искате другия клип ще запаля бомбата и то не е бомба, ами димка. Ами смисъл, има и други, ще направя и други, не само този вид. И сега става трудната част. Трябва малко да захлупим. Всичко се разпала. Но е по-едно нещо. Много мразя така. Имам идея. Ще го направя както той каза, ама съм много сигурен. Отгоре трябва да има малък процеп, нещо такова, но аз ще го закрепям. От хора, аз ще го направя с още един него. Изчакайте малко. Не ме интересува за нещо. Ето така малко. Малко като дюна ще стане. Но то не трябва да... И ето е бомбата му. Димката. Ето вижте тук, трябва да има... Чакайте малко.
Ето. Ето нещо такова процес трябва да има точно тук. И сега ще... Извинявайте се, малко лицето ми се крие, но телефона е ниско. Ето това е. Така се прави. Ако искате да направите с две отливки, с ето това е. С две отливки. И дайте положителен на клипа. Ако искате още, абонирайте се. Имам 2 абоната, но нов съм. И как да ви го кажа? Нов съм и имам 2 абоната, ако иска. Не, имам 3 или 4 май. Не помня, но са много известни. Абонати са Дидоди, Павел Колев, Shadowhex Game, двата му канала. И ако искате се абонирайте още и дайте положителен на клипа. И за вас от това е чао!